Запознах се и това е обективен. Много трезва оценка е направена за напредъка на България по механизма. Прави силно впечатление, че всички констатации на Синята коалиция за отсъствието на напредък в борбата с организираната престъпност, за отсъствието на трайни резултати, т.е. да има осъдени, за отслабване на борбата с корупцията по висшите етажи на властта, се потвърждават от този доклад. Всички наши предупреждения в изминалия период от предишния доклад бяха съвсем навременни и ако правителството се беше вслушало в тях, вероятно нямаше да има такава трезва или по-скоро отрезвяваща оценка за България. В този доклад няма congratulations.